Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ивка Бева, вие сте с поредния епизод на Ивка Бева подкаст. Днес отново си търсим спонсори, бебешки хранички, превръзки, презервативи, лакове за ногти, нали така. Да. Също може да се включат в нашата дарителска кампания, може да ни последвате. Сега на момента при мен на гости е едно много интересно момиче, много експресивно, много разпознаваемо не само в TikTok, а и в цяла България и на Балканския полуостров, смея твърдя. Мишо, това си здравей. Благодаря ти първо, че ми прие поканата да дойдеш тук. Здравей, на моята рана. Ти благодаря, че ме покани. От сега ли започваме с глупостите или след малко? Ако искаш, че дай да си пием по една кола зиро, да кажем за твоя треньор, че айде, на здраве, да, чакай е така. Зеро. Е така, да, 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 зеро. Зеро ни е кола. Така, как си първо, какво става с тебе? Пини си, преглътни. Аз съм добре, ти как си? Виждам много добре. Добре съм, бачкаме яко. Да, и аз в момента работя. Да, ние с тебе всъщност имаме множество проекти. Да. Това е поредния от тях. Вълнувам се. Да, аз се чувствам като Милко Калайджиев с Преслава. Не знам коя от двете ни е Милко Калайджиев. Аз като Томи Джери по-скоро. Що? Ми така, готино е. Ние и двете сме от Варна. Защото Милко Калайджиев и Преслава вече не са това, което бяха. Томи Джери винаги ще бъдат Томи Джери, разбираш. Да, така, винаги сме си анимационни герои. Абсолютно. Какво ще кажеш за картината ми отзаде? Коя го сами харесваш повече? Тая на картината или тази сега в момента? Тази сега в момента. Защо? Кажи защо. Тя много ме беше нахранила, между другото, за тази оста, заради това я питах. Да, той е худа, имаш оста и аз самата имам оста човек, но да. Тук този, който тя е правил, просто не го е направил като хората. Не е важен. Тук не гледаме обема, тук гледаме самата форма. Самата форма не ти харесва. Да, ти ако имаш обем и ти го направи хубав дерматолог или човек, който с това занимава. Или козматолог, предполагам. Не, също, не, да. По-скоро вече дерматологите го правят. Козметици няма право, да. Да, отиваме към вече една друга тема. Давай да си говорим по сценарий. Да. Коя зодия си, Миша? Ох, най-хвалата. Коя най-хвалата? Кажи да е. Е, според мен е везни, ама. Везнаци, асцендента ми е лъв. Това не е много трудно, зодия? Много трудно, особено за жена е много трудно. Как се разбираш с мъжете? С кои зодии мъже се разбираш? Като цяло се разбирам добре с мъжете, в момента в който, до момента, който са ми приятели. Ако вече ще стане нещо по-натам, не ако се вече разбирам. Отиваме към някакви други да. Любовни взаимоотношения. Не, те не искат, защото ги е страх. Просто и... Страх ги от тебе? Върно, защо? Според тебе? Защото съм много свободолюбива, самостоятелна съм. Я пак, нямам пак кажи свободолюбива. Кажи никой няма ще забележи, ако не го беше казала. Сводолюби... Да, дикция. Свободолюбива. Свободолюбива. Браво, че бързо укара. Да, самостоятелна съм, оправям се сама в един момент, ако нещо не ми хареса, просто там и стръм, нямам нужда от тях, чисто нито превързано с емоционално. И така нататък. Така че това най-вероятно ги притеснява, поне според мен. Самата ти определяш ли се като по-доминантна жена? Да. Добре. Това не ги ли плаша мъжете? Да. И ти, какво? Такава... Какво правиш по повода? Еми, такава съм научена да бъда. Не мога да бъда друга. Смисъл, ако вече няма такива мъже, по принцип, но да приемем факта, че дойде някой, ми тропне по масата, ми каже, виж какво, Михаела, аз съм мъжа. От тук нататък става каквото кажа аз. Ако имаш някакво мнение... Ти ще го послушаш ли, бъже? Човек, ако е мъжа, който може да всее респект в мен, ще го послушам и ще стои, ще мълча. Какъв тип мъж? Би всял респект в тебе. Доминиращ мъж. Мъж. А нещо външно, така имаме ли характеристики или... Ами имам, да... разбира се, всеки човек има характеристики. Крайна сметка, външният вид е много важен. Имам предвид, сега представи си, то малко ще дойде обидно, ама какво направя сега факт. Представи си едно кинта и 20 момиче, така. Което е доста едро, с мустаци, вежди не, събрани. Не, да, събрани вежди. И естествено ще кажем, да, тя вътрешната красота е най-важна. Еми, не, първо привличат очите. Във всяка една книга го пише. Първо привличат очите. Това е. Еми, то нали? Хубаво е, че се го признавам от време на време, защото много жени го казват това нещо. Не, аз не се влюбих в него, защото има примерно пари, яхта, Мерцедес и изглежда супер яхта. Виж сега, това е бонус. За мен поне това ще е бонус, ако има тази възможност. Нали? Mm-hmm. Но преди всичко би ме привлякал някой, който разбира се харесва, но има някакво сексуално влечение към него. От друга гледна точка, представи си една супер красива жена, коя ти дам пример. Кажи ми ти една супер красива жена. Галена. Е, не дей, защото ще кажа не неща. Добре, айде Галена. Галена е супер красива жена, така, факт. Айде сега да. Си представи Галена без два предни зъба. Ей! Да. Не, пак ще е хубаво. Не бе.
Представи се без два предни зъба просто. Представих си, да. Да, с сключени вежди и брадавица. Еми, кой ще слуша, Галена? Нямам аз какво. Повече да добавя към това. Коя зодия прави най-хубав секс според тебе? Ох, спорно е. Не, че съм... Чак сега, тук да не излече, че съм минала целия зодиак. Не, моля те, не да е. Целия зодиак не. По тебе. Всъщност, ако трябва да бъда честна, масово в живота ми, не знам, че така се случва, мъжете са ми близнаци. И... Случайност? Не мисля. да, бившия ми приятел, дето много години бях с него, беше... Близнаци, Козирог, Скорпион. Така, мъже, така ти съм имала, да, нали, отношения. Абе, казва, че скорпионите са доста сексуални, между другото. Аз не съм... Кой го каза? Кой го каза? Ми, чела съм. Ми, не го чети. Да, не е вярно. Така, всичко е до привличане. Хиляди пъти съм го казала. Значи, оная работа, когато я правят двама човека, да не ти отваря много работа на теб, понази да. Работа, когато да. Стигне до онази работа, по-скоро, тук говорим за химия между двама души. Mm-hmm. Какво имам предвид? Аз с един мъж мога да бъда най-голямото дърво на света. Да си и съм била. И съм била. Ево, че се признаваш. Да, и съм Добре. Била. Защо? Защото мъжа не ме е предразположил да бъда нещо повече. Имала съм мъже, с които съм била, боже, жена Джеймсън, мога да ми носи студена вода, разбираш ли? Нали, за какво говорим? Да. Но тук вече става въпрос, мъжа как те предразполага? Затова, когато един мъж каже, ма тя беше дърво, не човек, тя не е била дърво. Дървото си бил ти, защото не си я предразположил да не бъде дърво. Тоест, мъжете до някъде са виновни за това, че първо някоя жена си е по-зле шоят. Абсолютно съм съгласна. Да. А има някои момичета, според мен, които просто не искат да се отпуснат. Не, няма такива. Сигурна си. На 100%. Сега, извинявай много, обаче, един мъж, ако не те предразположи, ако не те накара се чувстваш, дори да е за една вечер, разбираш, да не те накара се чувстваш точно да. Така, да те накара се чувстваш специална, красива. Примерно като се съблечеш, мога да си най-голямото буре на света, обаче да те гледа се едно си римска богиня, да ти даде малко, разбираш, да си кажеш, виж то сега колко ма харесва, дай сега ще се раздам, ще дам да чуш, няма да стане. Да. Разбираш, ако ти каже, знаеш, аре, тук, това, аре, аре, нали, няма да стане, невъзможно е, съжалявам. Мъже, записвайте си, защото това са много важни съвети, да. Житейски. Да. И двете сме от Варна, хората не го знаят, нека да го кажем. О, секунда, аз съм родена в Габрово. Някой от Габрово, сега да не каже тая на каква се прави. Аз съм родена в Габрово. Така. Живяла съм малко в Габрово. След това се преместихме във Варна и казвам, че съм родена в Габрово, отраснала във Варна. Душата ти е варнаска. Това искаш да кажеш. Определено. По-скоро. Казват за жените от Варна, че не сме много вярни. Вярно ли? Ние им казваме, че сме от Варна, не че сме им вярни. Да, малко. Нека да разграничаваме нещата. Да, не. То шега, обаче виж как е тръгнал като приказка и аз като кажа, че съм от Варна и мъжата е така ми стават. Чета, защото се мислят, че съм така, супер скрепостена. Това не е до дали си българка, полякиня, варненка или габровка. За полякините мога да твърда други работи. Така. Отношенията вече са много, в смисъл, как да ти кажа, много са... Абе, няма отношения в днешно време, просто това е истината. Смисъл няма отношения. Имаш изгода, евентуално, мъж или жена, с която да се покажеш някъде и това е. Смисъл много рядко са човешки отношения, базирани на любов, чувства, приятелство и така. Точно това ще ти кажа, че според мен и приятелството вече е сведено до там да бъде да. Общи интереси. Факт. На какво се дължи? Така ли е било винаги? Не. А добре, какво стана? Къде се объркаха нещата според тебе? Ти имаш истински приятели, останаха ли ти? Да. Браво. Имам 3 истински приятелки. 4, да кажа. Момичета. Които знам, че е да. Защото ти си доминантна, пак казвам. Имаш много хард отношение към, въобще към случващото да. Се около тебе. И ме изненадваш, че общуваш с жени. Така, мисля, имах много мъже. Приятелки. Да. Действително, имах много приятелки. С годините обаче, точно това, което ти каза, когато даваш едно истинско приятелство. Mm-hmm. Истинско приятелство. Говорим без задни мисли, без да имаш полза от този човек. Помага ти си взаимно и така нататък. Когато виж от срещната страна, че не дава същото. Нали? Имам много хиляди, често. хиляди примери. И как да ти кажа, живота е прекалено кратък и нямам време. Просто нямам време за такива хора. Останали са ми хора, които знам, че каквото аз съм дала, нали? Дори да не го искам, те ми го връщат същото. Mm-hmm. Другите останалите просто съм ги... Просто не си спомня, че съществува живота ми даже. Колко лесно приключваш приятелството ти? От сега за след за вчера. Дори да 10 годишно. От сега за след вчера. За вчера направо. А колко лесно приключваш връзка?
Кой би те жегнал до такава степен да кажеш, окей, човек, аз съм тук, така, колкото и да го обичаш? Така, за мен, когато бях по-малка, беше по-трудно да приключвам. Да, изпълня с последната връзка. Георги, извинявай. Може ли да се забрави? Да, първи обичан мъж. Между другото, мене първи мъж в живота също се каза Георги. Забравя се, Георги, да. Значи, разбирам, че с времето наистина се оказва влияние опита на хората. Преди бях доста по-различна във връзките си, вече съм тотално различна. За какво говорим? Преди бях много вкопчена в мъжа. Сякаш не съществуваше нищо друго, беше само той. Сега обаче по-скоро съм вкопчена в себе си и в работата си и мъжа ми е бонус. Ако той е до мен, е до мен. Ако не иска да е до мен, следващия... Всичко е добро. Няма проблем, нали? Не ми е проблем да приключа отношения от днеска за днеска. Изневярата, били простил изневяра? Ами, тук сега ако кажа, че бих, ще е малко тъпо, защото преди не бих, сега вече бих. И зависи каква изневяра говорим. Сега говорим за еднократна изневяра. Прощавам. Да. Защо бих простила? Обоснови се. Така, защото... Даже скоро си оговорихме с една приятелка. Добре, да приемем факта, че сега един мъж просто е отишъл някъде, видял е някаква симпатична, много готина, силиконеста, такава се бати до пето готина жена. Ех, то силикон. Еми какво? Радвай се. Мамка. Да. И, нали, смисъл, получил е някакъв сигнал, някакво моментно привличане. Ай, дай да го убим сега. Кай честно. Браво. Еми не, браво. Не, нали, тук не говорим за системно, ама да, извинявай, да, нали? Говорим за излезване. За мен кое е най-важно? За мен е важно да го знае само той. Той за не стига до теб. Ако стигна до и теб... до неговите приятели. Защо? Защото по този начин, нали, каква е излиза маз в приятели, в очите на приятелите му? Нали, все пак тези хора трябва имат уважение към мен малко или много. Да. Нали, да не се чувстват неудобно, сядайки сме на една маса, нали, избягвайки ме, защото пък по този начин ще избягват и него. Нали. Mm-hmm. Точно, нали, е то тънкия момент, в който той изневерява и си го знае чисто за себе си, най-много най-добрия му приятел от 10-ти клас, Пешо, от Люлин. Петър, разбираш? Таван. Примерно, да. Най-добрия случай, да. Да. За мен това е най-важното. Нали, от друга гледна точка, нижните също не сме цвете за мерисане. Да ти запази авторитета. Това да. Искаш да кажеш. А добре, ти изневерявала ли си някога? Не. По-скоро, как би го обяснила, раздяла, mm-hmm. която е била окончателна. Mm-hmm. В същата вечер просто аз, защото нали, трябва да дигна женското самочувствие, Егото, нали, да, в която отивам при мой познат, който всъщност нали, не е някой, който срещнах на улицата, здравей, искаш да спиш с мен, о да, добре. Нали, случиха се нещата, съжалявайки след това, бях много и пияна. Разбираш, това просто ми помогне, че нямаш да го направя никога. Нямаше да се случат нещата. Ако това е изневяра за раздяла моментна и в същата вечер аз съм отишла, нека да изневяра. А вие след това оправихте ли се? Да. А ти каза ли му? Не. Току-що разбрах. Да. Да. Той не знае кой, чакай. Няма значение, бъди над нещата. Важното е, че си казваш, да. Случват се такива неща. Да. Не мисля, че е нещо ненормално това да се случва. Въпросът е, че да запазим авторитета на човека до себе си. Дивери сме като малки, продължават някои от нас да дивеят. Това, че сме дивери като по-малки, пречени на по-сериозни взаимоотношения в момента според теб или по-скоро не ги задържа по-спотени. Живяли сме с какво трябва да живеем. Ти дива ли си още? Много. Някой ще опитам или въобще те, човек? Някога. Ще ти кажа ли? Къде да гледам, в коя камера да се помоля на хората? В коя камера да се помоля на хората? Ами, не, виж какво пак ти казвам. Ако срещна такъв мъж в живота... Мислих си, че по мъжете, които са по-пораснали, нали, по-големите от мен, така, това нещо ще го приемат като предизвикателство, нали? Обаче се оказва, че всъщност и те самите, виждайки едно такова предизвикателство, си казват, о, какво се занимавам? Що си дам зор, като, примерно, Ленчето, нали, няма може да задам зор с нея и дай. Тя ще бъде домакина. Тя ще бъде, да, и въобще живота ще ми е скучен до края на живота ми, ще ходя да спаса съседката и така нататък, вместо да имат един приятел до себе си, луд, с който могат да живеят още едни тинейджърски години. Разбираш, за, това е... За трети път. За който искат, разбираш, мога всяка година да го изживявам. Според тебе по-възрастните мъже по-зрели ли са или според зависи? Не, това му обясних сега, не са. Колко процента от тях могат да бъдат сериозни господа и наистина да имаш брак, семейство, деца,
развод 3. След това. 3%. Да, сигурно. Аз забелязвам, че те всъщност са наистина много по-незрели дори от 20 годишните. Факт. На какво се дължи това? На мама или на тати? Не. Или? Опита. Опита и най-вероятно разочарованието. От жените? От жените, да. Просто си казва, просто той си казва, давал съм си зор преди време, нали, за някоя си. И съм видял, че резултата примерно е същия. Което е много грешно в днешно време, просто да, как да ти кажа, да пренасяш предишният ти опит сега, да го внедряваш в нова връзка. Кармата от предишната връзка да се... Точно така. Да се прилага в сегашната. Представи си едно малко дете, влизайки в учебната зала, в учебната стая. Да. Нали, то е чисто, то не знае нищо. И се учи. И в един момент просто, как да ти кажа, бърнаутва. И вече идва университета и така нататък. И някой просто, колкото и да са били интелигентни в първи, втори, трети клас, виждали сме някакъв потенциал в тях. Учителя е виждал някакъв потенциал. Той в един момент бърнаутва и спира. И си казва... Да, и си казва, баста, каквото стане. Смисъл, няма да дам зор. Пуска се по течението. Точно и... така. Нали, по същия начин са и мъжете. Той в началото учи първа връзка, втора, трета, четвърта, разочарование. И... Колко години разлика най-много си имала ти в взаимоотношенията си? О, не. Това горе ще обяла мама, стига, не и така. 10 години. Примерно да кажем 10 години. Да кажем. И какво? Нищо. Опара ли си там или ти беше окей? Не. Беше ми окей, защото то човек първо, че и при самата връзка и след това, как да ти кажа, просто постъпи... изключително джентълменски. Мъжката. Първото, което е и мъжката. Браво. Това е единствения мъж в живота ми. Връзка нямаш как да има там. Просто, после ще кажа. Технически няма как да. Да, има между другото такива моменти, където просто е невъзможно да влезеш в взаимоотношение, което е много тъжно. Ами тъжно, факт. И как да ти кажа, просто съжалявам за този човек, че сме се запознали просто. Аз съм се родила доста по-рано от него и смисъл... Как да ти кажа, не можахме да изживееме това, което... Имала ли си отношения с по-малко теб? Да. Той до ден ще не спра да ма търси този човек. По-малко. Колко да. По-малко теб? Ми, 6 години. 6 години не е чак толкова фрапантна разлика, но си как? Еми не, добре, обаче не ако, ако си на 21, тия той е на 15 вече. А, това вече е подсъдимо. Да. Еми не, горе-долу не е било така, но примерно 25-19, айде. И ти си му дала първите начални стъпки в не, живота да не, си. Не. Доста по-късно ми се случиха нещата, той доста ме преследваше ден днешен. Блокирам го, той от всякъде смисъл е, о, Елекс, само по Елекс не ми е писал. Ти не си му първата? Не. А права ли си някоя съвтето на някой? Не. Що? А, не! Да си професор... Чакай, първи ми приятел. Така ли? Да, бяхме си там, аз и той само, да. Първи, в смисъл да. Той на тази първи да, и ти. Да. Ей, това много яко. И то на 16 забележи, не на 12-13. Е, че на 12-13 е... О, моите приятелки ми викат, че съм монахиня, бе. Аз на 13 и половина някъде. Е, ми чудесно, съпнах. Аз на 16. Пази ли се, какво прави? Не, просто не го усещах. Само не ми казвай, че си чакала принца не, на Белия кон, защото... Не го усещах тогава и тогава с този башаялна аз сетих, че боля ли те първия път? Не. Човек направо 10 пъти сигурно първия път сме го правили. Серо го правил. Ох, мама, тати си. Няма такива. Не, смисъл, само за това се притеснявам. Звучим, че говоря страшни глупости, знаеш. Знае, но да. Мама и татко ще го видят. Да. Не, ние. Малко. Давай по сценарий. Защо? Да, когато да. Един мъж спи с много жени, пича, когато една жена спи с много мъже. Кой го каза? Това не е вярно. Това е всеобщо прието правило. Не, човек. От кого е всеобщо прието? Сещаш ли си то лав заключалката и за... Добре, чакай малко. Така, знаеш кого е създал този лав? Точно е тези комплексари, които спът с много жени и са мислят за ебати пичовете. От тях е създадено. Не, не си. Къде да гледам? Там ли? Това е твоята камера, да. Да обясня. Вие не сте газари или плейбой, защото спите с всяка жена, с която пожелаете. Вие ще бъдете газари и мъже, когато имате възможност да спите с много жени, но подбирате тези, с които да спите. Браво. Благодаря. Аплодисменти. Аплодисменти. Супер. Искам да ми включиш такива. Искам направо Уембли да ми включиш. Искам Уембли да ми пляска. Уембли ще ти пляска. А ти имал ли си някакъв такъв период, защото знаеш, че след всяка сериозна връзка идва един период, където айде, пускаш се по пързалката. Да, но при мен айде не е било с запознан в дискотеките никога. А къде се запознаваш? Библиотеката? Не, хора, които приемо съм познавала. Да? Решаваш, че трябва да минат под нож. Не.
просто така се случва. Разбираш ли? Да. Даже имам един мъж в живота си, за който адски много... Това е единствения мъж, за който адски много съжалявам, че не се получиха нещата. Той ще разбере. Разминахте ли се? Да. Защо? Разминахме се. Ами... Никога не ми е казвал защо. Преди много години приключих една връзка и с него се видяхме така съвсем случайно, след което той повече не ме потърси. До ден днешен той не може да ми даде реална причина защо не ме потърси. А вие още се чувате? Ми вече не, но няколко години след това, може би 6-7, се виждаме и нещата тогава се получават вече чисто физически, нали, имаме някакви отношения. И след това някак си просто пак и аз не мога да ти кажа. В смисъл, ако го види, това нещо си се препознае, за което съм сигурна, че се препознае. От Варна, ето да кажа, малко поне. Да. Ако се препознае и ако има отговор на това, може лично да ти пише. Сега той вече е с деца, даже нали, две мисля, че са вече. Да не кажа и три. Житейския. Ами да. И ако се препознае, налично може да ти пише, поне ти да знаеш, нали, чисто конфиденциално, защо? Моля те, човече, ако не гледаш, моля те дай някаква адекватна причина, защото не е пичуско така. No. Как би наредила следните три приоритета в една връзка? Така. Пари, секс, разбирателство. Разбирателство, секс, пари. Браво, защото си изкарваш пари сама. Да, първото което е. И второто което е, преди всичко искам, искам да имам най-добър приятел. Кога приятелството се превръща в връзка? Не, по-скоро връзката се превърна в приятелство. Е, добре, тогава не охлаждаш ли страстта? Не. Аз с най-добрата ми приятел мога да правя неща, да кажем. Примерно, с най-добрата ми приятелка ще направя неща, които с други приятелки няма да мога да ги правя. Права ли си тройка с най-добрата ти приятелка? Не. Като цяло тройка, малко... Не си фенка на груповите изпълнения. Ами не. Не, не за тебе. Тук просто, виж, не е за мене. Намигне ми, ако не се... Мамо, тате лъже! Страстта или разбирателството крепи една връзка. Защото страстта... А страстта не е ли важна? Важна е човек, обаче, че когато се разбираш с един човек, когато битовизма го няма, бе, стига. Добре, добре, сега. Дай ми една цигарка. Имаш, язвиш, заповядай, чакай малко за зареди. Имаш супер яко приятелство, взаимоотношения, да. Ходите си, излите с повече. Обаче секса куца, човек. Не там, може, когато... Зайде, цак, може. Айде, пускайте се. Ти първо няма да имаш връзка с този човек, ако е цак, разбираш ли? Еми добре, ако много те кефи, ако те подкрепя, ако е всичко, ако е мъж... Ще говоря. Ами секс, ако не става... Ами не, бе, ти можеш... Ами ще говориш, бе, човек. Обясниш какво ти хареса, какво искаш да правиш. Имам една приятелка, напротив, има една приятелка, която пък мога да ти кажа пък, че по този начин си спаси връзката. Има уникална връзка с уникален мъж. И уникален секс правят. Вече правят уникален секс. Какво? Тя седнала и му казала, пича ми, хареса така. Хареса ми, ели си как. Абсолютно. И евала. Браво. А ходи ли съм заедно на курсове, на такива презентации да гледат порно? Не съм запозната, не съм до толкова запозната. Запознат съм просто, че това ме куцало. От една, по една или по друга причина. И вече не е, защото са говорили за това нещо. И това не е срамно. Да кажеш на човека от среща какво ти харесва. В никакъв случай не е срамно. Аз мисля, че повечето жени някак се притесняват от това да седнат и да кажат, не ми харесва начина, по който правим секс. Защо? Ами защо е така? Защо? Аз имам лично много познати, които, ами да, не ми харесва, първо може да му е малка, нали... Е, какво има? Но аз не мисля, че има ли всъщност значение размера? Сега заговорихме за пишки. Не! Излога ли има сега? Не бе, няма бе. Няма? Не. Е, ако е Харибо, какво правиш? Искам да ти кажа, че с Харибо съм имала такива изживявания, дето с пръчката на Дъмбълдор съм нямала, разбираш? На този подкаст сложим 18%. Ми се струва. Ами, защото жените казват, че сме лакоми, се искаме по-голям, по-голям. Май лично, че с много големи, много ме боли. Не. Няма такова нещо, няма такова понятие. В смисъл, няма такова понятие, като важно е човека от среща как ще го направи. А какво мислиш за мъжете, които не лижат? Защото има такива. Ами да. Много, даже. Да. Ами... Не са твой тип. Не. Тотално опарат в... Ми... В улука, ами, както да, казала. Да, по-скоро. Да, мъже, моля ви, научете се. Казвала съм в един друг подкаст, че жените трябва да правят свирки. Да. Мъже, трябва да лижете. Да. Още нещо. Тиндър. Какво мислиш за Тиндър? Обаче аз имам Тиндър. Аз знам, че имаш. Само, чакай че... да видя дали ще си кажеш.
познаваш ме, човек. Е, кай честно са. Има камери, аз заради това. О, кажи боже, за Тиндера. Аз за мама и татко такива неща ще разберат вече, че е Тиндера. Ами, реално с бившия приятел така се познахме. Mm-hmm. В чужбина Тиндера го използват по съвсем друга, ако трябва да бъда... Параграф. Да, по съвсем други параграф, не като в България. В България Байгано го направи чиста порнография. И за това много, много хора са сключили брак чрез Тиндер. Знам, и да. То е много готин. Имам доста така разочарование от Тиндер. Давам ти пример, едно момче, имаме среща, дойде да ме вземе, идва. Михаела, ние с тебе се познаваме. Аз трябва да вляда до магазина да купя на детето нещо. Викат ме, обадиха ми се. Ага. Най-вероятно познавам жена му. Разбираш ли? Ага, има голяма работа. Примерно, разбираш, един друг пък дойде и почна така да го обяснява в... за мъжете и жените. Чак ми се кара. Викам, човек, ти... В смисъл, аз дойдох тук да ми се караш ли? Извинявай, но... Нали, важен е и този контакт първоначално, защото навънка вече няма как да стане някой да те спре и да ти каже, виж какво човек, кефиш ме, ай пим тук пълно кафе. Много рядко. От познат на познат на познат на познат. Но евентуално. Това е изключително трудно да се запознаеш с някой в реална среда. Дали ще се познаеш в Фейсбук, цигара моля, в Фейсбук или в Тиндър, е без значение. Нали, тук идеята е просто... Аз какво съм си написала в Тиндър, между другото? Кажи, много какво си написала в Тиндър? Ами, горе-долу мога да ти го кажа, телефона си ми го скрила. Да, да не звъни, да. Заповядай. Нали, че съм усъвършенствала фотошопа на 101%. Че, мисля, че беше, не съм от тия 50 килограмовите момичета. Точно така, да, не живея с майка ми и баща ми. Нали, не харесвам бради като на Ботев. Факт. И че ако някой смята само да се запълни бройката, нали, по-добре да даде наляво. Mm-hmm. Защото няма да Демек се случи. Да те откаже. Да, да ме откаже, да. Ей, а има ли си някакви готини запознатства от Тиндър? Да. Говорят ли са прераснали дори в приятелство? Да, не задължително. Да, имам. Приятели, които имам, да. Не правиш с тях абсолютно. Абсолютно, да. А правила ли си от Тиндър секс? Чаш, че те се замисли не. В момента. Ами да, замисли, защото не съм май. Смисъл, не съм... Ако бях, щях да отдам някакво внимание и се мъча да се сетя дали съм някой човек, който е в живота ми в момента, mm-hmm. дали откъде го познавам. Mm-hmm. Защото сега знаеш, познавам доста хора. Не. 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 Мисля, не. Как би описала перфектната среща? Перфектната среща бих я описала, когато мъжа знае какво иска, къде да те заведе, предварително организирал всичко. Mm-hmm. Нали, а не на следен шоколада, къде да лунца. Бати тъпото, между другото, много би ме да. Изразнил, аз да другото, срещу, което е много често срещано, среща в... Моля. В смисъл такъв, че трябва да дойде да вземе, да такова. Ами да, аз полагам някакви усилия. Много е грешно разбрано материалната жена с жената, която знае какво иска. Много грешно е разбрано. Жената, която знае какво иска, тя изкарва парите си сама, но разбира се, един мъж не може да изкарва по-малко от нея, най-малкото. Абсолютно съм съгласна. Или с тебе, да се отнася с нея неуважително. Защото той реално ни трябва. Една жена, която изкарва сама пари, тя единственото, което иска е уважение, подкрепа и човек срещу нея, с който може да комуникира. Нали, да прави секс, респективно. Да. Аз ако го нямам това нещо, за какво ми е той реално? Може да си купиш вибратор. Да. Имаш ли вибратор? Имам. Как си укръстил? Алехандро. Поздрави за Алехандро. Казвам ми, че четеш книги. Да. Как би описала живота си в момента с заглавия на книга? Какъв хубав въпрос от ти. Да, чакай малко. Чакам. Ми, искаш ли с малко да... Де да знам? Нещо, което да е първично признато не? За... Да, първично. Сега ще кажеш малкият принц. Не. Ами, по-скоро нещо от сорта на... Е, стига де. Ми, де да знам, филм по-скоро. Давай филм. Филм ли? Mm-hmm. Отнесени от вихара. Ай, добре. Да. Така отнесени от вихара в момента имаш ли човек до тебе? Не. Ако искаш, не казвай. Не, нямам. Нямаш, ще кажа. А излизаш ли с някой? С човек, кой да прави секс ли му питаш по-скоро? Да, имам такъв. Да, браво, супер. Секс приятелче. Да, мога да кажа и то доста сполучливо секс приятелче. Само един ли? Да. Браво на тебе, бе. Еми, гушката ли си? Не. А обичаш ли да се гушкаш? Да. Защо не се гушката не, ако, с него? Е, защото трябва има някаква граница. Тоест ти си поставила нарочно границата, но там... И той и аз, двамата, взаимно. А защо нещата не прерастват?
Имам няколко причини, нали, примерно при нас, но като цяло има хора, някои, които просто не могат да бъдат в отношения, но пък могат да си прекарват времето, когато не са в отношения заедно. И то по-добре. Да, за няколко часа. Много от младите хора в момента избират точно този начин, да, вместо да имат отношения. Да. По-добрия ли е? По-щадящия сякаш? Ми не по-щадящия, просто чакаш момента, в който ще дойде твой човек. Сега аз ако имам някой до себе си и започна да излизам с някой, даже то така се беше случило, mm-hmm, тогава просто не се виждах с този мъж. Нали, нормално. А единия не се ли влюба в някакъв момент? Защото... Не. Не. А има предвид, че ние се виждаме два пъти в месеца. Ето, от дъжд на вятър. Еми да, достатъчно. Е, за това. Какво мислиш за майчените синчета? Че не исках да казвам другата дума, че не, не искам да говоря за тях. Питам, какво мисля за мъжете? Кажи за мъжете, какво мислиш? Ама кои те на шипка, ето умряха или? Не, те кои са в момента. То няма. Защо според теб? Няма, ами... Много... Абе, аз мисля, че има. Няма, лесно, твърде... Сега и защо няма? Има две гледни точки. Едната е, защото жените така направихме да ги няма. А, това е добре така, да го кажем. Другата е, че мъжете направиха така, че жените да направят така. Ако виждаш логика. Кой е виновни? Ами яйцето или кокошката? Първо, точно това ще я ти кажа. То е яйцето или кокошката, защото жените в един момент почнаха да стават прекалено. Извиняй много обаче, да, извиняй много обаче, някоя жена, ако звъни и ти каже, е, аз той е да ме водиш примерно до слънчев бряг, до слънчака, да си скараме добре. Еми да. И на него за какво ма е някоя, която примерно ще му е постоянно в ежедневието и така натък. Не, тя пак ще ги изхарчи. Само, че ги изхарчи за 3 дена и после той, нали, ще му е леко на душата. Докато, примерно, една жена, която знае какво иска, той ще трябва да се потруди. Най-малкото ще трябва да има някаква мисловна дейност, нали, mm-hmm, с тази жена. Ще трябва да вкара мисъл, ще трябва да вкара, нали, вече малко по... не само пари, защото... Парите са до време. Ами да, както днеска ги имаш, може да ги нямаш. Добре, бе, тия мъже според тебе, не ли ми е гадно, че реално си плащат за любовта? Ами аз зададох го този въпрос. Говорихме с един приятел миналия ден, бяхме седнали, той ми разправя там, че нещо си викал някакво момиче и така нататък. Викам, добре, човек, не ти ли е гадно, че плащаш, че тя е с тебе само заради това? Еми, честно да ти кажа, той не ми дай някакъв отговор, който да ми... Да, нали, да ми... Защото вечер със сигурност заспива сам. Накрая. Да. Вечер със сигурност вечера сам. Да. И какво? Платил си еднократно за секс, който между другото, ако си платиш, излиза по-евтино, отколкото да, имаш връзка. Другото, да. Да, което да е лошо. Но не знам на тия мъже, нали ни става самотно, тъпо, гадно, да се чувстват използвани. Има някои мъже, които пък това име е целта. Ми да бе, целта име да са сами. Ти ако беше мъж, щеше ли да го правиш? Каква любов щеше да си търсиш? Платена, бърза или човека до тебе? Много зависи на какъв етап от живота ми съм. В момента? Да. Ако беше сега мъж? Ако бях сега мъж, щях да искам връзка. Събота и неделя да имам някаква къща, която е примерно близко до града, в който живея. Събота и неделя да си ходиме, да си съдиме домати, краставици, да си правиме... В смисъл, ето това нещо, нали? Да сме си приятели, да може да правим всичко заедно и да не умръзва да го правим. Ако имаш дълги за отношения, примерно, да кажем 10 години, mm-hmm, би ли експериментирала, да, сексуално? Ти, да, говоря за тройки, за проститутки. Всичко. Браво. Да, бе, човек. Момичета, правете го и вие. Да, трябва да сте по-отворени. Не, бе, трябва да сте по-отворени. Няма как. В днешно време просто е невъзможно да задържиш един човек, ако ги няма тия неща. Разбираш ли? Няма. Шанса е нулев просто. Абсолютно нулев. Да. С коя известна личност би правила секс? Може ли жена? Може би и двете. Ей, айде. Добре, мъж, ама българин. Да, може световно известен, няма значение. Не, дай нещо по-реалистично. Айде, българин. Значи, до скоро този мъж не го харесва грам, вярваш ли ме? Кой? Тук Ицо Хазарта. Той се потат. Не ме интересува. Грам не го харесва. Кое те привлече в него? Всъщност? Човек, не знам някак си. Това, което виждам, нали, със сигурност, може би не е така. Много ми е, мъжкар ми е, бе, мамка. Мъжкар има ми е. Нещо, да, има нещо. Мъжкар не е ми е, точно разбираш. И така, как лекичко, прямо когато му задават някакви такива въпроси, се прави на луд, mm-hmm, отговаря някакво, супер много ги забива, разбираш? Mm-hmm. Е, това много макив. Това е човека, нали, колкото и така да звучи. Той не е мой тип мъж по никакъв начин. Така, това, което да се върнем за мъжете, ето точно, mm-hmm, сега да се сетих. Да. Кво ме привлича в един мъж? Ако трябва да бъда честна, Ицо Хазарта не е мой мъж. Аз първо харесвам високи мъже, по-едри, нали, защото аз не съм, нали,
слаба и, нали, ниска. Супер много се отслабнала, между другото. Отслабнала съм, да, тепърва. Да, благодарим на, как се казва, Димитър Стойчев. На Димитър Стойчев. Да. Тепърва още. А, идеята ми е такава, че когато един мъж има тая мъжественост, която ти казвам, че има и хазарта, пусни си някой, как да ти кажа, някой негово интервю да гледаш, ето това нещо би също ме привлякло, като изключвам, нали, външния вече, не е мой тип просто. Той, да, може да е красив мъж, нали, но не е мой тип. Чисто физически просто не те грабва. Да, това, но тази мъжественост, която има в себе си, начина по който говори и така нататък, това ми харесва. А с коя жена? Известна? Българка? Боже, не знам, бе. Ай, ако се сетя, ще ти ще върнем. Пиши ми. Кой е въпрос? С коя известна личност би имала брак? Брак? Секунда? Стига, не, не знам. Брак, чак по брак. Е, брак, тук вече говорим за някакви сериозни взаимоотношения. Да знаеш, че той човек е пич. Да. Да можеш да създадеш нещо, да градите. Наскоро си го мислих пак за някой, че ми е супер много го харесвам, обаче наистина го харесвам. Боже господи, не знам, не си спомням. Някой актьор? Май, да. Българин ли? Да, чакай малко. Чакай малко. Чакам. Не, бе, ние имаме. А, може... този дето участва в братя... където беше с тоя топал. Така. Дясната му ръка. Не се срещам, аз не съм гледал този сериал. Оф. Ами, изкарай го на снимка и го сложи тук. Добре, да видим дали се отива. Да видим дали се отива. Но има предвид, че това пак е чисто и просто от образа, който съм създала от филма. Да. Нали? Тоест, машкарското. Тоест ти се влюбваш в един образ, а не само в възможността. Ами аз не го познавам, не го познавам, да, за да ти кажа, нали? Но образа, който създава този мъж в филма и го... Нали? Това е което. Значи, човече, не знам кой си, като разбраме, ще ти изпишем. Стига, може си има това. Предлагаме ти брат. Стига, има, може си има приятелка човек. С коя известна личност никога не би седнала на една маса? Никога. Никога? Ама да, няма такъв вариант. Първият идея, да се вика, няма да седнеш. Оф, с коя известна личност не бих седнала? Пак си го мислих скоро, че кой ма дразни много. Да, сигурна съм, че има някой, който се дразни. Ох, колагин. Втори път, между другото, някой ми каза колагин. Защо? Човек, как да ти кажа, той е супер до болка, искрен, знам. Била съм с него и работихме по един проект. Супер искрен човек е, просто прекаленото самочувствие, което има с хората. Той, за него хората, всички хора са под него. Смисъл, той е най, той е алфата, той е номер едно. Смисъл, всички трябва да му носим вода, да му се кланяме, като го видим, о, ти си колагин, край, олици номер едно, нали. Разбираш ли, това нещо ме дразни. Когато един човек е известен и има, нали, хората го познават, най-доброто нещо, което може да направи за себе си, е да спечели уважението на хората, на чистачката в училището, ако щеш ли в тоалетната, в която ходи, разбираш ли? Да уважаваш абсолютно всеки един индивид, без значение дали чисти, дали е просяк, или без значение. Това е включено като цяло да си човек, нали, към хората. Ако ти това го имаш в себе си и тия хора ги накараш, никога няма как да знаеш, мамка му, тая чистачка утре дали няма да стане нещо от нея. Колелото на живота е нещо изключително страшно. Разбираш, първото, което е. Никога и второто, което не знаеш, че дали един ден няма да си колега на тая същата чистачка. Затова трябва да мислиш малко с тая глава. Това ще влезе във всички страници сега за мотивации, за правилно поведение. Да, нека да, защото, нека да влезе. Защото абсолютно е така. Нека, нека да си кажем истината. Да. Имах един въпрос, който пропуснаха. Искам да ти го задам. Кога и защо една жена си намира друга жена според тебе? Кога и защо една жена си намира друга жена? Точно така. Да. Защото знаем, ние се познаваме. Да. Говорили сме си, нека да го кажем сега и на всеобщата аудитория. Кое да кажем? Еми, ти харесваш ли жени? Оф, как да ти кажа, аз харесвам жени, които са красиви жени, наистина. В смисъл, харесвам ги, да. Нормално е, не съм от типа жени, които казват, ай, гледа, пас, и намираш кусури. Почваш, нали, да търсиш по всеки един параграф. Не. Женската зуба е, между другото, изключително безгранична. Да, която, да, но те няма да станат по-хубави, ако завиждат на, нали, да, на... момичета случаи. Мен ми се е случвало, нали, да коментирам някакви жени от ергенът най-вече. Нали, но то това... гости, между другото. Без значение. Да. Но то това си е за подигравка, разбираш ли? Нали? Но тук не говорим за външен вид и така. Тук отново отпираме пак до поведението. Нали? Но външен вид, когато една жена е красива, тя е красива.
аз и да завиждам и да кажа, че е грозно, утре няма да се боля с нейната красота, разбираш? Няма да изземаш нещата. Няма да изема нещата, няма... Да, така че... Как да ти кажа? Просто аз ще стана по-грозна, най-вероятно. А говорите в чисто сексуален аспект. Добре, и така да е. Кога бих се намерила друга жена, ли? Да. За мен това да си обратна, или се раждаш с това нещо, или такъв ставаш от разочарование. Може ли да се, да се разочароваш, да, от мъжете, ами до такава степен, че да искаш жена? Ама аз имам приятели ента на брой, да, които са обратни, да, поради факта, че са разочаровани от жени. И не ти, и ти го казвам съвсем сериозно. Няма да го, няма да кажа кои са, защото, нали, не е окей. Няма да казвам, okay, как се казват. Да. Илонка се казвам. Да. Илонка се казвам от Перник. От Перник съм. От Перник да съм, да, да. Но имам такива, да. Познавам такива мъже. А ти имала ли си някога? А, виж как ми, обаче заобикаляш ми въпросчето. Имала ли си някога взаимоотношение с жена? Не. Ако можеш да имаш с коя известна личност би имала жена? Взаимоотношение. Взаимоотношение. Дори еднократни, чуки, бек, мушкато и бегони. Чакай малко. Добре, сега ще кажа с коя. Ами... В момента в главата ми е каша, не мога да ти кажа с коя. Мишмаш. Да, без коя. Няма някой, който така ти изкочи като балонче в съзнанието. Не, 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 не. Няма. Не. Сега. Еми, тук какво въпрос, как го извъртях? Еми, не, ама, аз ще кажа, бе, човек, ама наистина в момента нямам... Да, не ти изкача. Не ми идва. Една единства. Не. Добре, изкарала съм малко хейт коментар, между другото. Беше доста трудно за теб, защото твоите видеа са много яки. Няма нещо, за което така... Дай да чуя кой ме хейти. Много меко говориш. Еми, и какво направя? Ико. И голяма работа. Как беше? Абе, те в... Човек в чужбина, хората имат различни диалекти. Примерно в Англия имат различни диалекти. Никой не се подиграва тук, защото той е роден в София или е имал късмета баба му да се премести в София преди 20 години. Нали? Или майка му да е родена синя в София. Така, синя кръв. И той сега ще ми се подиграва, че аз говоря меко. Е, голяма работа. Значи, уби ме направо да умра. Еми, това е модата. Аз говорих много по-лошо преди. Имай преди час преди говорих здравей ти, как си и така нататък. Аз също, като съм израснала Варна, човек, така, същата работа. Здравей ти, как си, какво лошо имаш, ще гледам филм? Да. Еми, да, малко по... Не, защото като дойдеш до Софията, веднага те разпознаваш от провинцията. Това между другото е най-грозната дума на този свят, провинция, като чу... Да, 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 всичко да е, чето морето. На живо нямаш нищо общо. Аз ли бе? Добре, кажи се. Еми, не е вярно. Не е вярно, даже на живо си по-хубава. Според мен. Какви са тия мъже мразки? Аз! Не е вярно, аз имам видеа за жени. Знам. Еми, да прегледат малко смисъл, да ми прегледат малко видеята, да. Да се обогатят информацията. Подготвила съм... Чакай малко, на предния. Да. Искам да ми покажете една жена, която има нещо общо на живо. Използваш ли фейсап? Да. Право. А прибираш ли се? Тялото имам предвид, пипаш ли го? Пипала съм го, да. Имам снимки, на които съм го пипала, но то не за нещо друго, просто защото хората, ако вечерят ги гледат снимката, ще е лошо за тях. Аз за вас мисля. За вас мисля. Тъй като пуснат по телевизията рекламите, докато хапват хлебарки, превръзки, хемороиди... Е, аз мисля за тях сега. Нова телевизия не мисля за тях, аз мисля. На мен не ми плащат. На нова телевизия плащат за тези реклами. Все още. Да, нова телевизия. Ще започне да ти плащат. Подготвя съм ти 4 близ въпроса, на които трябва да отговориш много бързо, след което ще имаш правото да ми зададеш някой въпрос, какъвто пожелаеш. Един. Да, да. Готова ли си? Да. Отгоре или отдолу? Зависи. Пица ли са долета? Пица. Висок и с малък или нисък с голям? Висок и с малък. Ако можеш... И ми хво направя? Ми, да, но така. Малко високи мъже с малки, ама ти така си му задал този въпрос. Да, ако може да бъдеш друга известна личност за един ден, коя би била тя и защо? Искам да бъда някоя известна певица. Е така да тя на едно участие, да се раздам като хората и да си тръгна. Изпей нещо. О, не, моля те, не. Моля те, моля те. Не, няма да пея абсурд, това няма го нещо да правя мъничко, никога. Нещо мъничко, малко. Не. Е така една фразичка. Пусни ми клипа от Инстаграма. Ще го пусна. Наистина ще го пусна. Пусни. Ще кажа на момчета да го монтират. Монтирай го. Имаш ли въпроси към мене? Внимавай. Не. Нямам. Па може сега нещо лекичко така. Просиш ли си го? Кое?
Да ти задам въпрос. Просто си го да. Чача. Викам, кое да си просто стана ми. Добре. Всички знаем, ако с коя е известна личност жена, ако искаш, ако имаш възможност, може да спиш. Всички знаем Галена. Да, така е. Обичам те. Обичам те, моля те, пиши ми. Така, така. Да. Пиши ми с писмен, моля те. Да, писмен. DMS, Галена с писмен. DMS, Галена. DMS, Галена спи с мен. Не искам да. Галена Дора тук. Добре. DMS, Галена ела тук. И после ще спи с мен. Добре, и после да, добре. Да. Какъв въпрос да ти задам? Не знам, бе. Добре, как виждаш себе си след 10 години? Да, и това е. Какви са ми бъдещите творчески планове? Честно да ти кажа, аз съм супер амбициозна. Искам, когато след 10 години хората кажат водеща, да се сещат за мен. Чудесно. Може ли само за малко да видя нещо? Искам и още един въпрос да ти задам. От другите ми сценарии. Примерно, да. Леле, аз харесвам някой. Хора, между другото, не знам ли знаете, обаче аз сама си пиша нещата. Така. И сега с моите камъни в моята градинка. Така, абсолютно. Давай. Какъв е твой трик за свалки? Трик? Да. Бъди себе си. Бъди идиот, бъди лигав. И винаги съм се лигавала. Работи. Нали? Да. Работи ли? Работи. Много ти благодаря, че дойде. Беше ми изключително приятно да си поговорим. Последайте ми, що вас и във всички социални мрежи. Изглежда прекрасно. Обичате се. Бъдете здрави, subscribe, тук камбанката, камбанката. Ако не сте последвали до сега, сега е момента да ударате по един палец нагоре и да ни споделите за повече подкрепа на приятели, на семейство, на бабите пред блока. Благодаря ви, че бяхте с нас. Аз съм Ивка Бебе. До нови срещи!